А. 9003. А. JP on the beat. Чувствам се като първият спътник. Щото излитам, не зная къде се намирам. Особата ръпи за малко затварям. После оправям, въобще не зная кво е къп. Не крех ли ги нещата, докато ти се буташ на задник. Аз първо затварям, говоря неща, дето не се творят ни. Аз второ отварям картина, която не ти е понаник. Въобще не знам, не искам и да ме търсят. Кой имаше нощи до и режат от където да хванат. Разказвал съм неща, слаба психиката не си чувал, даже за трева. Понякога мерих до късно, чувал си за това. Дали си чувал, че израснах в мръсната среда? От чистата картинка сега, мръсни дела. Майка ми се гордееше, па гордее се сега. Изчистиха с лица, от които бях беда. А сега меря лева, няма никаква везна. Не си чуди за мен, аз пак съм си. Какъв? Не се чуди за мен, аз пак съм си гамен. То старао ти понятни в главата ми са Токио. Лесен се, лесно цепваш като старата ми Нокия. Nike TN и Tech Freeze. Потам ли два стабилни да има за Paper Chase? Гонили са ме с патрука, гонили са ме от тях. И бам са, сам си тръгах, нали, са метина. Поступай, аз си влизам все едно, мой града. Двама, трима ти фанаха, останах сам да си крадя. Пъргът, доста глад, не ми минава да заспа. Поне склад, да оттам, не, не искам да умра. Въпопай, аз си влизам все едно, е мой града. Двама, трима ти фанаха, останах сам да си крадя. Пъргът, доста глад, не ми минава да заспа. Поне склад, да оттам, не, искам да умра. Чупал съм за тях.